страна. Интересно ми. Случайно да сте имали профил в този сайт. Да сте си писали и още повече да сте си пращали някои неща. Ако да, според госта ми той ги има. И тъй като преговорите нещо не вървят, предлага на ловците пълен достъп. Случаят Гепиме, първо Гепиме е сайт сигурно 20 годишен. Да, на Сребрин Ватралов е собственост. Сребрин Ватралов твърди, че до сега им отказал ладе. Твоят удар към сайта Гепиме какво представлява? Ти какво си източил от този сайт? Всичко сексуалните предпочитания на хората, кога са родени, всичко, отново си представиш. Но представи си един действащ висш държавен служител, който преди 20 години е бил 17-20 годишен, който е търсил в Гепиме. Има такъв случай, да. Има ли такъв случай? Има. Те най-вероятно са много. Или като студент той не мисли, че ще вземе някаква висша държавна длъжност. Прави всеки простоти. Така, прав ли е Стефан? Включително си просто пишонката, точно така. Точно така. Това е. И тези неща ги има. Ти имаш ли представа колко хиляди абоната са там? Малко ти казвам. Секунда. Сега проверя. Значи, Чакай, сега ще кажа точния номер. 3000 евро, колко много информация. Така, 2 милиона 14 хиляди 223 потребителя има в GPA. Да, предполагаме, че доста са стари, неактивни, това все пак е стар сайт, но няма значение. Гледай сега, това са реални хора. Била си на 20, учила си в Софийския университет политология и си казва в Гепиме до вечера ще ти духам на някой и след 15 години вземаш висша държавна длъжност, то си остава. Това може да е инструмент за да държиш съответния човек, да поискаш нещо от него, да свърши не съвсем правомерно. Така. Това е много така функционира. Тайна ли е как източи Гепиме? Гепиме, виж сега. Гепиме, къде го духнеш, там ще падне. Каква беше сумата, която му поиска? Казах му една 50 да метне. Символична сума. Там в сайта той си го казва. Най-отчаяните хора в България са ми клиенти на мен, аз това го им документирам. Ти искаше да помогнеш един вид и на ловците на педофили. Готов си да им предадеш какво? Имейли, пароли. Да си влизат директно в акаунтите и да си читат кой какво си пише. Един от филтрите на Google е да не допуска лична информация. Адреси, собствености, егенета за страховки. Да изтичат и да има свободен достъп до тях. За това съществува и Комисията за защита на личните данни. Задачата на неговата търсачка обаче е точно това.